Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз отличник. Отличник, майко, пораснах. Тебе горда оставих. За скъпо чедо ще жалиш. Но помни, майко, и сещай, тази кауза велика, дето нас, млади подмами, към далечна чужбина, да учим, да се трудим, щастливи, силни, зелени. Аз зная, майко, мил съм ти, че може там да остана. Ах, утре като замина, за кът роден ще страда. Но кажи какво да правя, като си ме майко родила, със сърце любознайно и юнашко, а сърце майко не трае, да гледа народ как ли не, бащино ми огнище. Там, дето аз съм пораснал и първа дума продумал, там, дето не бе хубаво, над планини дивни се вдигаше и с нас тиха прелест в младо ги сърце впиеше. Там, дето семейство, приятели, милни милеят за мене. Ах, мале юнашка, прости ми и вярвай в мене. Аз вече куфар нарамих и с глас народен тичам към просвета и знание. Там аз за мило и драго, за теб, за семейство, другари, за вас ще уча, ще зная, пък каквото съдба покаже. А ти, щом чуеш, майчица, че глас пропей над къщи, върни се и виж как чудо у дома се завръща.